Здравейте, хора! Здравейте! Здрасти, Милено. Днес Как върви твоето обучение? малко се почивам все още, но днеска за какво ще си говорим? Вчера говорихме една стратегия за Азията. Да покажем какво се случи вечерта. Аз къде влязах, къде излязах, с колко арар излязах. И така. Графиката сме на един час, нали така? На един час какво гледахме между 3 и 7. Къде ни е 3 сега? Ето като е горе сме. Така, да погледнем какво има тук те. 2, 3. Кое имаме тук те? ФВГ. Малко, ама го има. А така. Да, чертаем си го. Чакай, че. Бяга. Така до 7 часа ФВГ-то е начертано. Тук да пишем 1 час. И да го заключим. Така, сесията, Азията е започнала от тук. Факт, всъщност. Азията започва от тук. Отида нагоре. Връща се надолу. Прави това едно час от ФВГ. Вчера също, така казах, на 15 минути също има обръщане на пазара. Влизаме на 15 минути. Отиваме пак там. И виждаш ли, какво да видим? Едно друго ФВГ, което е доста по-голямо от на един час. Нали така? Така, ти го кръстим 15. И да го заключим. И общо взето, като тръгне цената нагоре, после надолу няма значение, смисъл нагоре, като тръгне го оставим да върви. Или се маркираме тази зона, пускаме стоката и една аларма, да уведоми, когато влезе в тази зона, понеже знаем, че или малко по-нагоре да е, нали, примерно. Да знаем, че тук те вежда внимание, можем да очакваме да се обърне пазара, да можем да влезем в сделка. Така. Сега да дойдем на 5 минути. Всъщност, една минута. Аз нощ на една минута го гледах. Нали чакам обръщането като е. Нали казахме, отваря кендала, отива нагоре, след това тръгва надолу. Така. Понеже нямаше други ПВГ-та, освен той едночасовото и той на 15 минути където са. Виждаш ли ти каква реакция има тук тъй? Така. Аз тези реакции много съм гледал и реших да си потвърдя още един път теорията. Стратегията. Така. Сега, какво става тук тъй? Тук ме спати, че очакваме всъщност да има обръщане на пазара. Обръщането от тук има едно чупене. От тук също имаме чупене на пазара. Тук също, в смисъл, нали, след като е затворило. Като трябва да се внимава, защото все пак е Азия, нали. Така. Виждаш какво става тук тъй? Затваря тези тук те не гледаш, защото може да има, може да се върне на обратно. Обаче като видиш ето потвърждението тук тъй. Ето вече е потвърждение, че е нагоре. Виждаш го кендала, нали? Смисъл, аз съм казал или половина трябва да е. Или, примерно, не като този, който до по-голямата част му е долу, нали? Така. Разбрали ме? Добре.
Така, след като затваря, следващия, какво става тук? Тук се оформя нов EVG. От тук вече чакаме за вход. Нали така? Входа не е ясен, вече сме тук. Откъде ще влезем? Стандартно, нали влезем от средата? Искаме една сделка. Какво отиде там? Една сделка от тук, стопане на края на свеща. Профита не спокойно може да е до този връх или до този, няма значение вече кой как се прецени. Виж тук какво става. Risk Reward 4,6. Тук е 6,2. А тук е 7. Risk Reward. Не, много вече. Аз вчера влязах в тази сделка и се изкарах за 700 парички. Или 2 към 1. Бързата процедура. Тъй. Ето го. Като са на една минута, тук те влизаш в сделка, на следващата минута вече си излязъл от сделката. Чат ли си? Първата работа. Вчера казах колко трябва да се следи. Може да се изкарват с много пари тук в тази Азия. Да, хем не е много волатилна. Да. Абе не, ама те като, как ти кажа, като влезеш с повече лотове. Даже и те с малките кендали са големи движения. Като примерно ако са на лимит, какво става то сега? Оф, ти пак къде е? Ето го лимита. Влизаш от тук, 100 пъти е тук. Профитът си, тук ли казахме? Виж, тук са 25, всъщност те са... Макро бяха, нали те завориха? Макро или се явява на 2,5 мини. $125. Добре. Ще има за бирчка. Обаче ако ги направиш примерно 30 минута, какво става? Ще има и за чипса. Така стават $1500. За цяла седмица. Бирчка и чипс. Ами, ако кажеш, аз мисля, че този връх тук ще го вземе. Какво става? $5250. И аз мали графиката, смисъл, че то сега е доста разширено и изглежда някак си невъзможно. Ама реално Азията не прави големи движения. Никъде. Едно малко движение. Ама не, това е реално погледнато, като погледнеш, то е отишlo доста нагоре. Виж още нататък колко е. Ама ти си гледаш или ликвидността гледаш, или 2 към 1 гледаш. Като за старт, като нямаш финанси, ще гледаш 2 към 1. Като си направиш малко финанси, смисъл, да имаш някакви пари в сметката, вече можеш по-да рискуваш. И примерно можеш да качиш на тази ликвидност. На тази тук е. Примерно. Ето те са $3450, нали? По-добре е. Кото е. Минахме това. И след това
станахме за Нью Йорк сесията, нали те беше? Гледай какво става сега. Тук. Тук, сега ще покажа. Виж колко ликвидност има откъде е наредение едно от друго. Сега ще ги начертая. Да виж какво стана днеска. Тази е първата ликвидност. Има още една. Ще да го смолим малко тич. Ще станат много дебели. Тук имаме още една ликвидност. Тук имаме още една ликвидност. Той всичко те пари. И какво става? Гледам аз днеска. Нью Йорка. Преди да се отвори на лютия, вдига се, взима ликвидността горе и тръгва надолу. И викам, сега ще ги оберете тези ликвидности. Да, ама не. Да, ама не. И по едно време се спира и тръгва нагоре. И викам, добре, значи викам оти. На момента ги преценяш. И Оти. оти. Влизаш тук, в началото, мислено 100 пъти е тук, както съм казвал. Но важното е трябва да затворя, нали, смисъл да видиш, че отида нагоре. След това вече може да излезеш от сделката. Така, тук влизаме тук в сделката. Тепето тук вече не е на това. На края на тези ликвидности. Стопане е тук. Или примерно тук. Ама ти нали знаеш, ако излезе... По-добре излезе. Да. И тепето тук те е много. Ние да гледаме. И тук на Нью Йорк сесията не е хубаво да се влизат с много лотови. Защото волатилността на пазара е много по-голяма. Заради той никой не би сложил на стопа примерно 4000-5000 долара. 3 минута сякаш са напълно достатъчни. Или 30 макрота. От 30 макрота пак 2000 долара си ги изкарваш. И следователно какво става? Ти за една вечер и за един след обяд си изкарал пари за целия месец. Да. Така излиза. А пък тук колко надолу слязо и така нататък, още едната, смисъл, още няма колко мислиш, но той отиде толкова надолу, но той трябваш да изчакам. Придържаш се към стратегията си толкова. И реално погледнато е доста повече от 2 към 1. Я го измери. Около 4. 4 другия път. 4 и нещо. Сега колко стана? 4,65 бе. Браво на тебе. Да бе, то не е трудно. Горе са близо 500, долу са 2 и малко. И общо взето това е. За днеска петък, 18 юли. Петъка ли ще го пускаш? Веднага. Да се знае как е свършила седмицата. Аз мисля, че той ще отиде малко нагоре, ама знам бе. Ние тренджа трябва да го начертаем. Той сега от някъде към средата идва. Мисля, че там ще завърши. Каквото е, ще го видим. Чиста графика. И вече понеделника ще изчакаме до сега да се вземе. Нали така?
Нещо друго да кажеш, Милен? Това е. 15 минути стигат обяснения. Не, няма да ги съединявам. Чао! Няма, Чао! няма да ги съединявам. Чао, ади, ма няма. Чао! Затваряй, че ми духа, бе.